Аре бе, човек, ама почне да снима. Танцувай, Майкъл. Диди, танци-манци. И какви такива едни чупки правиш? Хайде, таткото снима, танцувай. Чичо. Къде е Чичукари? Лека. Ела, хайде. Ела сега нова песен ще почне. Ела нова песен. Лека Мъркочи. Ах, но много смешно си такова докато гледа. Да, бе, Не да. се бавна, не е за нас. Ах, как да ти кажа, моя се гледай по ръката? И много ти край. Тя сега друга. Види ръчичките. Никой от вас не танцува така. Кой е? Дядовците така ли са? Да, бабите. Не знам. Ей, танцор. О! Ще не отида. Къде отида?